Бог е верен Бог. Когато дава обещание, той го изпълнява. Ако ни предупреждава за нещо, той смята да го направи. И когато мислиш за вярата си, а ние говорим за основата на вярата ти, когато мислиш за основата на вярата си, цялата ти вяра се базира на твоето разбиране за това, кой е Бог. Темата днес да почиваш в Божията верност.

да пазят всичко, що съм ви заповядал и ето аз съм с вас през всичките дни до свършването на века. Програма Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли Когато разбереш, че вярата ти се изпитва и не знаеш какво прави Бог в живота ти и молитвите ти сякаш остават без отговор по някаква причина, дяволът ти измъчва, плановете ти се осуетяват, и всичките ти приятели са те оставили, и някак си между теб и Бог сякаш има облак, какво правиш? На къде се обръщаш? Как реагираш? Някои хора реагират, като просто казват, Бог не отговаря на молитвата ми. Бог не е този, който казва, че е. Ако беше това, нямаше да ми се случва. И така ти влизаш в този модел на жертвата или просто се доверяваш на Господ, когато не виждаш ясно пътя си и продължаваш да се движиш напред. Сигурно в един или друг момент от живота на всеки един от нас има периоди, ситуации и обстоятелства, през които преминаваме и почти не се иска да кажем Бог наистина и съвсем не е чак толкова верен. Сега, ние вярваме, че Той е, но само виж какво става в живота ми. И ние сме толкова склонни да съдим по нашето обкръжение, обстоятелствата, пред които се изправяме. И така, докато правим това, ние си мислим за всичките неща, които сме научили. И после, когато реално настъпи времето на изпитание, точно тогава решаваме дали истински го вярваме или не. Това, за което искам да говоря в това предаване, е за един атрибут на Господ Бог. Искам да говоря за нещо, което всеки ден влияе на всеки един от нас. Всеки път, когато се молиш, всеки път, когато се озоваваш в духовна битка или за каквото и да става въпрос, ти се влияеш от това, което искаме да говорим. Защото всички ние се изправяме пред такива моменти, когато искрено, не че го искаме, но искрено се питаме дали Бог е верен към мен точно в този случай, ситуация или обстоятелство или каквото и да е. Затова искам да отворите на Първо Коринтияни, първа глава и да прочетем заедно тези девет стиха. Павел с Божията воля призован да бъде апостол Исус Христов и брат Состен. До Божията църква, която е в Коринт, до осветените в Христа Исуса, призовани да бъдат свети заедно с всички, които призовават на всяко място името на Исуса Христа, нашия Господ, който е и техен и наш. Благодат и мир да бъде на вас от Бога нашия Отец и Господа Исуса Христа. Винаги въздавам благодарение на моя Бог за вас, за Божията благодат, която ви е била дадена в Христа Исуса, че се обогатихте чрез Него във всичко, в пълна сила да говорите за Него, по който начин се потвърди свидетелствуването за Христа между нас – така защото вие не оставате назад в никоя дарба, като чакате явлението на нашия Господ Исус Христос, който и до край ще ви утвърждава, за да бъдете безупречни в деня на нашия Господ Исус Христос. Верен е Бог, чрез когото сте били призовани в общението на Сина Му Исуса Христа, нашия Господ, за което искам да говоря е да почиваш в Божията верност. Мога да повторя това. Всички ние понякога ще се изправяме пред такива ситуации и обстоятелства, които ще ни карат най-малкото да се усъмним. Боже, къде си? И както казахме, ще има някакъв тъмен облак, който ще виси между теб и Него. И така апостол Павел насърчава своите слушатели и читатели в този момент. И искам да помислим няколко минути за това, как в цялата Библия Бог ни напомня за Своята верност. Нека да започнем от Второзаконие, Седма глава. Нека да започнем от Стария завет само с няколко пасажа. От Турозаконие, Седма глава и искам да погледнете, ако обичате, към стих 9. И просто ще ви преведа през тези няколко пасажа от цялата Библия, които да ви напомнят колко често той ни казва това. Второзаконие, Седма глава, 9 стих. И тъй да знаеш, че Господ е Бог е Бог. Верния Бог, който пази до хиляда поколения завета и милостта към уния, които го любят и пазят заповедите му. След това, ако обърнете на 119 псалом, искам да покажа само няколко пасажа. 119 псалом, 89 стих. Вижте какво се казва. Господи, Твоето Слово е утвърдено на небето до века. Верността ти пребъдва и род в род. Ти си основал земята и тя стои. След това преминете на Първо Солнце, пета глава. И навсякъде в Библията обърнете внимание, че се набляга на това да му се доверяваме на неговата верност. Казва се Първо Солнце 5.24. Верен е оня, е, който ви призовава и ще извърши това. После, ако отидете на Второ Тимотей, втора глава, и ако обичате, погледнете във втора глава 13 стих, вижте какво се казва. Казва се, ако сме неверни. Така е, ние не сме неверни. Му е 2 Тимотея 2.13. И ако сме неверни, той верен остава, защото не може да се отрече от себе си. След това, погледнете в Първо Петрово, 4 глава, ако обичате 19 стих. И отново, Казва се, за това и тие, които страдат по Божия воля, нека предават душите си на верния Създател, като вършат добро. И всички знаем, 1 Йоанна 1 глава 9 стих, ако изповядваме греховете си, той какъв? Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Какво означава това, когато говорим за верността на Бог? Означава, че Той винаги прави това, което е правилно. Означава, че Той винаги прави това, което е правилно. Той винаги прави правилното нещо за всичко във всяка една ситуация. Той не само, че прави това, което казва, че ще направи, но Той изпълнява и всяко едно обещание, което е дал. Всички ние имаме тези обещания в Словото Божие. Това съкровище. Тези обещания имат особено значение за нас, поради това, което става в живота ни. И Бог ни дава пасаж от Библията. С него Той сякаш ни утешава. Затова, когато се казва, че Той е верен, това означава, че по всяко време, във всички неща, във всички обстоятелства, Бог е един и същ. Той никога не се променя, не се поклаща, не забравя. Той винаги е там да изпълни обещанието си. И ако някой каже, защо вярваш, че Бог е верен и ще бъде верен всеки път? Например, минаваме през ситуации и обстоятелства, извикваме към Него. Бог да ни помогне, да ни укрепи, да ни направи способни да се изправим срещу това. И какво е доказателството ни? Едно нещо е да кажеш, че Той е. Но когато разглеждаме цялата идея за Божията верност, има пет качества на Бог, които са абсолютно необходими, за да може да се каже, че Бог е верен. Има много атрибути на Бог. Например, Той е свят и всесилен и много от качествата, които познавате. Но има пет от тях, които са изключително важни за това дали Бог ще бъде верен към мен и теб във всяко обстоятелство в живота ни. И първият е този. Той трябва да е всезнаещ за да бъде верен към мен. Той трябва да знае всичко, което става около мен. Той трябва да знае нещата предварително. Той знае настоящето, миналото, бъдещето. Той знае за всяка една нужда, която имаме. Нашите потребности, желания, слабости, прегрешения. Той знае всичко. Ако той не знае всяко едно нещо за нас, няма да може да бъде верен в посрещането на всичките ни нужди, каквито и да са те. Неговото съзнание. Той знае всичко. Един от неговите атрибути е, че той е всезнаещ. Вторият атрибут е, че той е всемогъщ. Той не може да обещае на мен или на теб да бъде верен във всяко обстоятелство в живота, ако той не е всесилен. Защото може да има някоя ситуация или обстоятелство които... Какво може да направи Бог? Ако Той не е всесилен, това означава, че Той не може при всяка ситуация или обстоятелство да отговори на всяка една нужда или да ни пази във всяка ситуация. Затова Той не е само, че знае всичко и е всемогъщ, но също така Той трябва да е всеприсъстващ, което означава, че Той, внимавайте, Той винаги е близо до нас и ние винаги сме близо до Него. Никога няма да видим ситуация, в която Той да не присъства. Готов способен да направи каквото е нужно в живота ти. И така, когато вземеш само тези три качества, сами по себе си някой ще каже Бог верен ли е? Да. Как така той може да бъде верен във всяко едно обстоятелство? Защото той знае всичко, той има цялата сила да промени всичко, което пожелая да промени или задвижи, той винаги присъства. Сигурно можем да приемем тези три атрибута и да кажем, разбирам това но ми се иска и още нещо. Той трябва винаги да е истинен във всяко едно обстоятелство. Бог, за да е верен, трябва да е истинен. Защото ако Той не е истинен, тогава имам проблем. И когато разсъждаваме за Неговата истинност, искам да разгледате няколко пасажа от Библията, един от които е в Тит. И ако обичате, погледнете в първа глава и във втори стих се казва така. В надежда за вечен живот, който преди вечни времена е обещал Бог, който не лъже. Бог били излагал някога? Не. Той не може да лъже, защото ако излъже, той ще престъпи собствения си характер. И самия характер, и естеството на Бога са такива, че той не може да лъже. Той винаги ще ни казва и само истината. Но има още едно нещо. Още един от неговите атрибути. Качества. И ето какъв е този атрибут, неговата неизменност, което означава, че той не може да се промене. Бог не се променя. Знам какво може да си мислят някои от вас за дадени пасажи от Библията. След малко ще стигнем и до там, но той не може да се променя. Ако Бог е Бог, който се променя, тогава той може да промени нещо в себе си или зададената ситуация, което ще докаже, че той е неверен. Но той е верен Бог и е Бог, който казва само истината. Той е Бог на истинността, но Той е и Бог, който не се променя. Например, Малахия 3 глава 6 стих. Там се казва, аз не се променям. Той винаги е един и същ. Той е същият и сега. Той винаги ще бъде същият. Неговото естество е, че Той не се променя. Извън тези пет атрибута, не може да имаш Бог, който е верен. Той трябва да знае всички неща, да има цялата сила, да е на разположение по всяко време, той трябва да е Бог само на истинността и такъв, който не се променя. И така, всичко се базира на неговата верност, че Бог е този, който казва, че е и това не се променя. Определено би било невъзможно да имаме някаква съвсем истинска искра увереност и доверие, ако Бог не е напълноверен. Нека да помислим няколко минути за това, защо можем да почиваме в Неговата верност. Казахме, че ще говорим за почивка в Верността на Бог. Как можем да почиваме в нея, без значение на това, пред какво сме изправени? Най-напред, отворете за малко Плачът на Еремия, трета глава. Отворете там само за малко. Прескочете Исаия и Еремия и погледнете трета глава. 22 стих се казва, че по милост Господня ние не се довършихме, понеже не чезнат щедростите му. Те се подновяват всяка заран. Голяма е твоята верност. Верност. Преди всичко ние можем да почиваме в Неговата верност, защото Той няма да се промени и е верен Бог. В Първо Солунци 5.24 една от причините да можем да почиваме в Неговата верност е, защото Той ето какво се казва. Казва се, че каквото и да ни призовава да направим, Той ще ни даде способност да го направим. Това е Божие обещание, което е неизменно. Каквото и да ни е призовал да направим, Той ще ни даде способност да го направим. Например, може да кажеш, може би Бог ме призовава да бъда учител в неделно училище, какво е обещанието ми? Обещанието ми е това. Той казва, ако те призовавам да го направиш, ще ти дам сила, ще ти дам способност. Внимавайте, дори не би било честно от страна на Бог да те призове да направиш нещо и след това да не ти даде способност или да не ти помогне да го изпълниш. Също така се казва, ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете. Ако не вярваш, че той е верен, тогава как някога ще го разбереш? Чувал съм хора да казват това, и съм казвал, добре, справяме се с някакъв грях в живота им. Казвам, хайде сега да помолиш Бог да ти прости греховете. Добре, помоли го. Те се молят и аз казвам, той прости ли ти? Ами, надявам се. М чакай малко, прочети добре този стих. И понякога съм карал хората да четат този стих до 10 пъти, защото до тогава всеки път са ми отговорили, така мисля, надявам се, може би, не съм сигурен. Чакай малко. Ако Бог е този, който казва, че е, и се казва, ако изповядваме греховете си, т.е. да се съгласим с Него за това, казва се, че Той е верен и праведен. Че Той има правото да ми прости греховете заради това, което направи Христос на кръста. Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако Бог не е верен, аз никога нямаше да знам къде съм. Единствената причина, поради която ти и аз знаем, че сме спасени, е защото вярваме, че Той е верен на това, което казва. Също така, мисли се за 1 Коринтяни, 10 глава, 13 стих. Никакво изпитание. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Никакво изпитание не ви е постигнало освен това, което може да носи човек, обаче Бог, вижте, обаче Бог е верен, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата, но заедно с изпитанието ще даде и изходен път, така, щото да можете да го издържите. Ето какво се казва. Той е сложил граница на изпитанието ти. Ако този пасаж от Писанието не беше в Библията, бихме казали, слушай сега Боже, това изпитание е толкова силно. Знаел си, ти си този, който ме изкушаваш. Не, Бог не ни изкушава. Казва се, че не го прави. И ето какво още се казва. Това е неговото обещание. Казва се, няма да позволя да бъдеш изпитан повече, отколкото ти е силата. И ако му се доверим, това е факт в живота ни. Той поставя граници на изкушението и изпитанията в живота. Не само на изкушението или изкушението да постъпиш неправилно, но и на изпитанията в живота. Той има граници. Защо? Защото обича безусловно теб и мен. И би било, чуйте, не би било честно в очите на Бог да иска от нас да направим нещо, за което знае, че няма как да направим и да не дойде да ни спаси и да ни помогне да го направим. Казва се, че ще даде и изходен път. Така че с каквото и да се справяме, Той да ни помогне да го издържим. Казва се, например, в 119 Псалом. Погледнете този пасаж за малко. Познавам, Господи, че Твоите съдби са правда. Те винаги са праведни, и после се казва, също знам, и ти повярно си ме оскърбил. Понякога наскърбяването, което идва върху нас, е от Бог който прави какво? Който е верен спрямо Словото си. И той ни обича достатъчно, за да не иска да съгрешаваме спрямо Него и да живеем в непокорство пред Него. И какво прави Той? Той изпраща достатъчно скърби, за да привлече вниманието ни, да променим отношението си, да промени решението ни, за да започнем да живеем в покорство пред Него. И ето какво се казва, благодарен съм, че ти ме обичаш достатъчно, че си верен. Чуйте това. Казва се, ти си верен. Радвам се, че си верен в това да ме наскърбяваш. А понякога ние си мислим, че скърбите, трудностите, страданията са много лоши. И никой от тях не е от Бог. Но те са от Него. И естествено говорим и за Неговата отговорена, отговаряща молитва. Нека да помислим за това, какво каза Исус в проповета на планината. Казва се в 6 глава, че нашия Небесен Отец знае нуждите ни преди още да се появят пред нас. И че Той ще ги посрещне. Това обещание ли е? Да. Има условия обаче. Мисля, че има. Има условия, че ако човекът е мързелив, ленив, ликомислен. Това е съвсем друга тема. Но Бог иска да посрещне всяка една наша нужда, защото Той е Бог, който ни обича безусловно. И точно такава любов има Той. Неговата любов е безусловна спрямо децата Му. И затова Той ще посрещне всяка една нужда, която имаме. Има още едно последно нещо, за което искам да говоря. Той е верен към невярващите. Дори към тях. Как може това да е истина? Отворете за малко на Матей 7 глава и нека да разгледаме 21 стих. Спомнете си какво казахме за него. Той е Бог на истината. Той не лъже. Не всеки, който, не всеки който ми казва Господи, Господи ще влезе в небесното царство, но който върши волята на ми, който е на небесата. В онзи ден, мнозина ще ми рекат, Господи, Господи, не в Твоето ли име пророкувахме, не в Твоето ли име бесове изгонвахме и не в Твоето ли име направяхме много велики дела. Но тогава ще им заявя, аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мене вие, които вършите беззаконие. Бог е верен Бог, който държи на думата си. Хората, които претендират, че са християни и претендират, че вършат добри дела, мислят, че това е достатъчно и се хвалят с него. Казват се, че те ще бъдат отделени от Бог за цяла вечност. Ако обичате, погледнете в Йоанна 3 глава и вижте, ние знаем Йоанна 3.16 и всичко останало, но когато стигнем до 36 стих се казва, който вярва в Сина, има вечен живот, а който не слуша сина, няма да види живот, но Божия гняв остава върху него. Хората, които са погинали, са под Божия гняв. Чуйте, ето какво се казва. Той е Бог на истината и затова той ще е верен на нея. Погледнете в 20-та глава на Откровение за малко и вижте този страшен пасаж от Библията, защото това е страшно. Точно това ще се случи с хората, които умират без Христос. 20 глава, започваме от 11 стих и обърнете внимание на това, което се казва Откровение 20 глава от 11 до 15. След това видях един голям бял престол, и онзи, който седеше на него, от чието лице побягнаха земята и небето, че не се намери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола. И едни книги се разгънаха, разгъна се и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бидоха съдени според делата си по написаното в книгите. И морето предаде мъртвите, които бяха в него. И смъртта и адът предадаха мъртвите, които бяха в тях. И те бидоха съдени всеки според делата си. И смърта и адът бидоха хвърлени в огненото езеро, и ако някой не се намери записан в книгата на живота, той биде хвърлен в огненото езеро. Може ли да кажеш, вярваш ли на всичко това? Нека да ти попитам нещо. Това, което искам да видиш е, при условие, че изобщо не си вярвал в Исус като свой спасител, Разбираш ли, че това няма нищо общо с любовта на Бог? Бог ти обича безусловно, но Той е Бог на истинността. Той е Бог, който спазва обещанието си. Чуйте, Той е Бог, който спазва обещанието и предупрежденията си. Ако им се покоряваш, ще има последствия. Ако им се покоряваш, ще има прекрасни резултати. Трябва да избереш на какво да вярваш и на какво не. Бог, който е Бог на истината, който не променя решенията си, който има. Цялата сила и власт, цялото знание винаги присъства и Бог, който те обича безусловно. Ще го отхвърлиш ли? Може би още да казваш не вярвам на това, но нека да ти напомня. Твоето неверие не променя обещанието на живия Бог. Това те поставя в много лоша позиция. Можеш да промениш това. Може да кажеш и как? Като признаеш, че Исус Христос е Божият син, който отиде на кръста и когато отиде на кръста, той даде живота си, проля кръвта си за теб и мен. Той плати изцяло наказанието за греха ни със своя живот. И момента, когато ти и аз го помолим да ни прости греховете и да предадем живота си на Него, това не са само думи. Ти предаваш живота си на Него. В този момент греховете ти се прощават. Библията казва, че си запечатан с печата на святия дух на обещанието. Името ти е записано в книгата на живота на Агнето. Ти си дете на Бог за винаги. Имаш този велик верен Бог, който живее в теб, в присъствието на святия дух, да ти дава способност да живееш богоугоден живот, да ти дава способност да постигаш и вършиш всичко, което Бог има предвид за теб, това е избор, който правиш. Но нека ти кажа и това. Това е вечен избор. Да кажеш не на Бог е вечно бедствие. Да кажеш да на Бог е вечно благословение, което е твое, за да го поискаш и получиш. И това е молитвата ми за теб. Оче, колко сме ти благодарни, че ти си този, който си велик, който не можем да опишем. Свят Бог. Би ли поставил тази тема дълбоко във всяко едно сърце? Би ли ни напомнял ежедневно кой си ти? И нека да живеем възоснова на това, което имаме, чрез теб живееш в нас. Бог, който заслужава доверие. Верен Бог, на когото може да се разчита, благонадежден във всяко едно отношение, какво велико благословение! Моля се Божия Дух да обогати всеки един от нас, да задълбочи разбирането ни за Теб. Вземи това отче и го постави в сърцата ни по такъв начин, че вярата ни да расте, чувството ни за доверие да се увеличава. Всичко около нас започва да се променя, когато разпознаваме, чии сме, на кого служим и кой ни обича безусловно. В името на Исус. Амин. Бог винаги е верен и като се доверяват на Неговите обещания, вярващите могат да преживяват Неговия съвършен мир във всяка ситуация. В сайта ни открите как може да развивате близки взаимоотношения с Бог там може да гледате днешното послание «Да почиваш в Божията верност», както и да намерите безплатната ни видеобиблиотека с вдъхновени проповеди от доктор Стенли, бележки за проповеди, а също и други материали, които да ви помагат да разбирате обещанията «Открити Божието Свято Слово». Изтеглете и приложението «Intouch Application» за да имате полученията на доктор Стенли в движение или ни открите в YouTube, Facebook и Twitter. Изпълнение с духа живот е животът, който Святия Дух живее чрез нас и целта е да покаже и изрази характера на Исус Христос. Поглед отблизо в служението на доктор Стенли, Изпълнение с духа живот, ново издание на една от неговите класически книги, тази библейска гледна точка към работата на Святия Дух може да задълбочи близката ви връзка с Бог. Животът ми, ако можех да покажа всички моменти толкова много моменти, които ме направиха такъв какъвто съм. Но Исус е този, който ме прави съвършен. Достигаме света с ревност за Бог и състрадание към хората. Програма Съприкосновение с доктор Чарл Стенли е продукция на Интерч Министри Атланта Джорджия САЩ. Това предаване се излъчва поради благодата на Бога и верността на нашите партньори, служението по целия свят.